предпочитаните офшорни зони по света, където български политици и бизнесмени през годините са регистрирали фирми, за да избегнат плащането на данъци в България. Проверката ни в търговския регистър на Кипър откри, че офшорка тук е имал и бившият премиер Бойко Борисов. Дружеството Himtex Cyprus Limited е с регистрация в столицата на Никозия и е с предмет на дейност внос, износ, търговия и инвестиционно посредничество. Регистрирано е на 10 октомври 1994 година с капитал от 5000 кипърски лири. Според документите в Министерството на търговията на Кипър, съдружници в офшорката са 4 български граждани – Бойко Борисов, Цветелина Бориславова, Мирослав Дерменджиев и Живко Делчев. Те имат равни дялове, а Цветелина Бориславова има генерално пълномощно да я представлява. Дружество със същото име, Himtex АД, 4 регистрират по същото време и в България с предмет на дейност търговия с химикали и нефтохимически продукти с капитал от 1 милион лева. Представител на офшорката в Никозия, която дублира името на българската фирма, е бил кипърският гражданин Андреас Максулис. Той е бил директор на фирмата, без да притежава акции в нея. Няма да намерите този човек. Той почина. Затова няма да го откриете. Беше много възрастен. Работеше като автомонтьор в сервиза за автомобили, който се намираше тук. Оправяше електрониката на колите. С това се занимаваш. Адресът на автосервиза в Никозия, посочен за връзка с покойния вече Андреас Максулис, се намира в съседство с офиса на офшорното дружество. Проверката ни в Департамента за търговска регистрация в Никозия към Министерството на търговията установи, че офшорката не е представила финансови отчети пред властите в Кипър, въпреки че законът изисква фирмите да подават годишна информация за дейността си, включително за приходите и разходите си. Тя е регистрирана от местна адвокатска кантора през 2 свързани помежду си дружества – Markup Services Limited и Markup Nominis Limited. Според кипърското законодателство, действащо към момента на регистрацията на Himtex, всяка фирма на чужденци трябва да има секретар, който да бъде местен гражданин или кипърска фирма. За свой секретар Himtex е посочила Markup Services Limited. Тук ли е офисът на Markup Services Limited? Markup Services Limited, да, това е офисът. Ние обслужваме това дружество. Двете дружества са с регистрация на адреса на адвокатската кантора в Никозия, където е регистрирана и самата офшорка, показа проверката ни. Те са дъщерни на една и съща компания за административно обслужване – Adminico Management Services Limited с адрес в град Лимасол. Нейн директор е собственикът на адвокатската кантора, регистрирала офшорката Джордж Савидис. Той отказа среща с нас, въпреки многократните ни опити да се свържем с него. Тъй като адвокатът е болен и си е вкъщи, няма да може да ви отговори. При регистрацията на Himtex, двете кипърски дружества, Markup Services Limited и Markup Nominis Limited, получават по една акция от офшорното дружество, а останалите 998 акции се разпределят между българските съдружници. След това Markup Services Limited и Markup Nominis Limited прехвърлят акциите си на един от собствениците, Живко Делчев. Според Българския търговски регистър, Живко Делчев е съдружник на Бойко Борисов и Цветелина Бориславова в друга фирма в България – Цебра ООД, заедно с Румен Николов Пашата, регистрирана година по-късно. През 1997 година офшорката в Кипър е преименувана на Bipetalas Trading Limited, а българските собственици прехвърлят акциите си на двете кипърски дружества Markup Services Limited и Markup Nominis Limited. Според търговския регистър на Кипър, офшорката е все още действаща, но никога не е подавала финансови отчети за дейността си. От адвокатската кантора, която е регистрирала дружеството и на чийто адрес са офисите на настоящите собственици, отказаха да ни дадат информация с мотива, че е служебна тайна. Заради професионалната тайна не можем да ви дадем информация за нашите клиенти. Тъй като съгласно кодекса на адвокатурата в Кипър нямаме право да даваме конфиденциална информация за клиентите си. Защо тази фирма не е декларирала финансови отчети, както изисква законът? Можете да отидете в търговския регистър и да проверите. Проверихме, тази фирма няма отчети и искаме да разберем защо. Да, разбирам, но не мога да ви отговоря защо.
Каква дейност е развивала офшорката, не получихме отговор, въпреки че след присъединяването на Кипър към Европейския съюз, тази информация би следвало да бъде публична.